Ариана Гранде. Емилия. Кой започва първо? Хайде, младите. Раз, два, три. Побърк 6. Сектор 6 бе. Рейки седи са? с шунка кашкавал. А на вас не ви ли е много храната? От двое часа. Избройте 7 ястия за бъдни вечер за 10 секунди. Ти ще можеш да ги изброиш? Не. Сърмия. Ошав, орехи. Агнешко. Значи ти е браун там, са да свана. Нищо, брат, се опичаме. Това е важно. А ние реално колко изброиш? Никът Чух пещерска ви. Подарък. 2 сандвича с пилешко печено. Има ли смисъл да продължаваме? Вижте, аз трябва да почна да гледам на кафе. Трябва да почнеш да живееш като 4. довърши песента и спечели промокод. И две очи в тях. Две очи в тях. Това е на Пейо Яворски в тях. Значките. Яка са ти простилите, ма? Що изгубихте отново? Вие сте. Облечи. И спечели. Ти си жената. Джина Стоева на млади години. Попечелим реално Айран. Са отцапа с бяй, кой са с Този микрофон всякъде да го оставя. Достоинството си, къде го оставя? Брат, на мен ми е Чай. малка. Съм сега Тарзан с припаска. Мисля, че ще ги заслужи. Хубаво, че друго не ми подаде. Айде! Чай, аз. Много яко. Никаква целина наричаш, но. Пачаври? Ще хвърчат изкъртим направо, ще ги прибием, ще ги убием, ще ги бием. Ще ви здрави.